Жети Шишманова за. Доктор Лорис Мануелян, заместник кмет на община Бургас. Мария Петрова, вице-президент на Академическия комитет по финансовата гимнастика към Европейския съюз по гимнастика и главен съдия на нашия турнир. Госпожа Веселина Небечева, началник отдел спорт на община Бургас. Госпожа Димитрина Поланова, общински съветник. Господин Георги Георгиев, директор на Държавно спортно училище Юрий Гагарин. Госпожа Аспасия Петкова, заместник директор на Държавно спортно училище Юрий Гагарин. Господин Васил Стоянов, почетен президент на спортния клуб художествена гимнастика Черноморец. Давам думата за приветствие на госпожа Мария Петрова, главен съдия на нашия турнир. Скъпи представители на община Бургас, скъпи мете, скъпи гости, скъпи съдии, приятели и гимнастички, искам да споделя, че аз съм тук благодарение на господин Васил Стоянов. Изключително съм щастлива да бъда още веднъж сред вас. Той е причината, основната и не само, поради която художествената гимнастика в Бургас е толкова жива и води толкова дълголетие. Аз съм главен съдия на Държавно правосъдие Жулиета Шишманова, който води началото си от 82-а година. Това са много години. Аз изпомням, че аз бях гимнастичка и се страхувах ужасно много от височината на тавана, от големината на килима, от зрителите, дали ще ме харесат или не. Убедена съм, че някои от гимнастичките също изпитват такива притеснения и страх. Но да оставим на страна това, искам да благодаря още веднъж за поканата и за вашите усилия. Благодаря на организаторите клуб Черноморец, всеки един от техните членове, които толкова в съдание с любов се борят художествената гимнастика в Бургас и България да се разжива. Но най-вече благодаря на община Бургас, на всички нейни представители. Вижте колко много членове са тук и уважават нашето състезание. Толкова много правят не само за нашия спорт, а и за спорта като цяло. Поздравявам ви с Европейската столица на спорта 2016 година. Уважаеми организатори, уважаеми госпожо главен съдия, скъпи гости на турнира, скъпи участници, уважаема бургаска публика. За мен наистина е голяма чест от името на господин Димитър Николов да ви поздравя по случай поредния 32-и, това ни е турнира Държавно първенство на името на Жулиета Шишманова. Ако някой, влизайки в тази зала, си е давал въпроса. Искам да ви кажа, че град Бургас стана град, европейски град на спорта, благодарение и на този град. Разбира се, той е спортен град в най-широкия смисъл на думата, но специално по художествената гимнастика в Бургас мога да кажа, че е един от най-изявените спортове, най-посещаваните, най-обичаните и най-успешните. И с това, нека и този турнир да бъде един от най-успешните. Пожелавам на най-добрите да спечелят първите места, а на другите да се наслаждават на това, според мен, повече изкуство, отколкото спорт. Благодаря ви.